обсъждат нови регулации за имитиращите млечни продукти с цел защита на потребителите в заведенията. Как се посреща тази новина и това, което се предлага от Министерството на земеделието? Министъра на земеделието доктор Георги Тахов представи на практика тази нова промяна като допълнителна регулация за имитиращите млечни продукти. Доктор Сергей Иванов е тук при мен от Активни потребители и Ричард Алибегов, освен предприемач, той е и част от Асоциацията на заведенията в България. Здравейте, господа. Здравейте. И добре дошли. Здравейте. Ще си позволя първо да дам думата на господин Алибегов от гледна точка на първичното усещане, което чувствате всички вие в бранша, чувайки, че сега, освен състава на всяко едно ястие, което предлагате в заведенията, ще трябва да описвате и дали е използван имитиращ продукт или не. Вижте, ние свикнахме в годините, че когато едно министерство не си върши работата за основната работа, която трябва да свърши, се пускат такива закони, димки. Този закон ние разбрахме като хора, които трябва да изпълнят това нареждане. Ние разбрахме вчера от медиите, от вас, че въобще такова нещо има. Никой не ви е информирал. Никой не ни е информирал. Никой не ни е поканил на една среща. Старите грешки от последните 4-5 години продължават да се повтарят. Казвали сме го всеки път. Когато се изготвя някакъв закон за даден икономически отрасъл, който трябва да го изпълнява, поканете представители. Затова има асоциации в нашия бранш, във всички бранши. Ние нямаме никаква идея какво пише в този закон. Нямаме никаква идея какво подбужда това нещо. Знаеме какво ще се случи. Първо, не виждам как ние може да проверяваме, защото този закон отново е насочен към ресторантьорския сектор. Хубаво беше да бъде насочен към производители и към доставчици, които не са производители. Защо обаче? Защото вие може да направите избор, да купите краве сирене, прощавайте ние може да поръчаме, или имитираш продукт? Ние може да поръчаме. Мисълта ми е, вие правите свой избор. Това е като да отида на витрината в голямата верига и да знам кое е имитираш продукт да и кое е краве сирене. Аз мога да поръчам всичко, каквото искам, а после какво ще дойде. Тези проблеми ги имахме също с алкохолните продукти. Ние поръчваме алкохол от известна марка, световна. Така и какво идва? Нещо друго? Идва очевидно нещо друго, което при проверка след това се установява, че е нещо друго. Тъй като ние нямаме лаборатории, ние няма как да погледнем на това нещо и да го изследваме и да разберем истинско ли не. Това е като да си напазаруваме за вкъщи и си напазаруваме. Но да кажем, това е един проблем. Ми не е така. Значи, но защо ние пак си купуваме нещо или си поръчваме онлайн? Ние гледаме какво поръчваме и гледаме етикети. Ако този етикет е окей, за нас ние го вкарваме това в менюто. Сега, звучи като да си отворите една вратичка, при която ако случайно се установи, че е използван имитираш продукт, който не е упоменат, вие да кажете ми, ние си поръчахме краве сирена, ама то дойде това. То няма нищо лошо. Разбирате ли, аз... То няма нищо лошо в имитиращите продукти. Аз не знам защо го слагате като нещо лошо на масата. Има ги, произвеждат се, законни са, значи казвам, няма лошо. Казвам, че е лошо. Казвам, че ако така дойда при вас и искам да ям шопска салата, аз ще специално искам да ям шопска салата с сирене. Специално, без да правя реклами, специално в нашата ерига, давам пример, ние ползваме неимитиращи продукти. Ползваме истински. Но който ползва такива имитиращи продукти, еми може да се направи един отделен лист в менюто, в който да се опише това нещо. Примерно в тези ястия, дами и господа, проверяващи има клиенти, да, има имитиращи продукти. Защото това, което сега на свършен факт не се казва, тези хора, които ползват такива имитиращи продукти, което не е незаконно, не е не, някаква да измама, не, трябва сега да препечатат всичките си менюта наново, защото това не може да се допише отдолу. На някой може, но на 90% от ми знаете, с снимки, с всичко. Това е един огромен разход сега, който трябва да се направи. Не разбирам колко защо. Колко огромен да е разхода, извинявайте. Колко менюта се сменят в едно заведение? 20 да са? 30 да са? Зависи от заведението. Да, да, да. Имаме заведения с по 80, по 120, 140 менюта. Там ползват ли имитиращи продукти, се чудя? Вериги, има вериги, които сигурно го ползват. Аз няма как да ви няма кажа. Няма лошо и не е незаконно. Но е хубаво, нали, първо да се направи да участва когато бизнеса пише в това. Сирене, да е сирене, да не е имитиращ. Съгласен съм, но затова има и алергените отдолу. Но това същия спор имахме с алергените. Ма хората, които имат здравословни проблеми, трябва с тези алергени. Това са абсолютни глупости. Тези алергени никой не ги чете. Хората, които имат здравословен проблем, те идват в заведението. Първото, което питат. Усмихвам се, знаете ли защо? Аз не ги чета дословно, обаче винаги обръщам внимание да ви кажа, става ми приятно, когато вляза в заведения, които са се изпипали до последния детайл и това. И го видя. Защото за някои хора е важно това. Не, за тези, които е важно, те не го гледат това.
Те при поръчката казват, извинете, имам такъв и такъв проблем. Има ли вътре това и това и това? Сервитьора проверява, ако не е запознат, и се прави специално за клиента. Ма това се прави много отдавна. Бе. Добре. Клиентите отдавна не разчитат на написано от тези, които имат здравословни проблеми. Или тези, които искат да се хранят по здравословен начин, казвам, искам да ми направите един чисто бяло рис. Добре, да обобщим позицията ви. Няма лошо, но ще коства пак средства за бизнеса. Няма лошо, ще коства средства и пак казвам, хубаво е да участва бизнеса, който трябва да го изпълнява това нещо, а не да го чуваме от медиите. Сигурно можеше да дадем някакви идеи към. Само да ви кажа, че се предвижда въвеждането на промени в наредба за предоставяне на информация на потребителите. Така оповестено всичко това, подозирам, че е възможно те първа да имате такива разговори, ако протече някакво обсъждане. То вече е написано, направено. И пак отваря вратата за добре, страшно много жалби, основателни и неоснователни, които ще залеят Българска агенция по безопасност на храните, които нямат капацитет да ги обслужат тези жалби. Не знам защо им стадоха тази работа, честно ви кажа, от Земеделското министерство. Присъединяваме към разговора ни доктор Сергей Иванов от Активни потребители. Как ви се струва позицията на бранша? Говоря за ресторантьорите, за хората, които развиват този бизнес. Така да кажа, че ние разбрахме вчера за тази идея. И вас не са ви информират. А трябва ли вас да ви информират? Ими, ако искаха такова общо взето... Бранша звучи логично някак да бъде уведомен, защото той трябва да направи тези промени, да ги случи. И потребителите трябва да... Но това активни потребители, не държавна институция, имам предвид. Да, така е. За това правя тази разлика. Искам да кажа, че ние сме изненадани, въпреки че общо взето ние сме повдигнали този проблем още преди години. Но общо така, дявола в деталите. Давайте сега, да видим къде е. Проблемът на ресторантьорите е един, нали? Да, на тях им се отваря работа и разходи. Но ние се питаме, пък от друга страна, защо бяха набедени само имитиращите продукти, един проблем, който в момента така миноритарен в сравнение с някои други измами, нали, при... Кои, например, за да направим сравнение? Стандартната измама, нали, значи имитиращите продукти, обикновено се влагат в сирена и кашкавали. Така. Там в момента водещите проблеми са преводнените млечни продукти, защото не искам да кажа сирена, например. Това, което масово в момента е проблема. Поне от 3-4 години насам. Сиренето, което се доставя в заведенията, това, което каза господин Алибегов, е сирене, ама... Само по етикет. Не, точно. Да. Също това е проблема и в Бабаха, нали, много добре го знаят. Нали, но те са така специалисти по заобикалянето на проблемите. Фактически, искаме наистина да информираме потребителите, дайте да е за всичко. Ма има ли ресурс за тази работа? Те нямат ресурси в момента. Това опира до другия въпрос. Трябва да могат се проверяват тези неща. Да, те нямат ресурси в момента да проверяват. Искат да си възложат още една задача, поне да върнат заедно, нали, защото иначе като се взема една проба за проверка, примерно тя може да се провери за двете неща. Това въпрос е, дали ще има изобщо проверки, може само да накарат ресторантьорите да си върнат да пишат това, на медиа. Да, това е такова, нали, защо само при ресторантьорите да е проверката, защо няма задължение търговците на едро също. Това е цялата верига за доставки. Ама това е на логиката, това е. Както казва и господин, това е веригата за доставки. Ти не можеш да отидеш само в края и да кажеш, да видя ти какво си направил, защото ти нищо не си направил, ти си купил реално. Така че, нека обмислят малко, аз до сега не съм видял крайен текст и не е ясно, дори те не споменах коя наредба искат да променят. Пише наредбата за предоставяне на информация на потребителите за храните. Нека да видим коя конкретно точно наредба иска да проверят и как точно ще е промената, но въпросът е, че, нали, това е така малко една изненадваща стъпка, която е наистина не е обмислена как добре. Как ви звучат аргументите обаче? Тахов е подчертал, че тази мярка е в отговор, цитирам, на нарастващото обществено недоволство и множество запитвания по темата, като има за цел да гарантира, че потребителите ще получат ясна информация за храната, която консумират. Това е ясно, че има недоволство от консумацията на трансмасни киселини. Това е ясно, но въпросът е как да се реши проблема. А не просто да предприеме и така популистки действия и да кажем, че ето ни направихме нещо. Съвърши нещо. Той има още от този цитат, че всъщност
здравето на българина, че сме с най-големи затлъстявания във времето, в годините. Значи, това, знаете ли как ми случи това, като как? На COVID? По времето на COVID ресторантьорския бранш трябваше да спасява здравето на обществото и трябваше да не работи. И сега трябва да спасяваме отново здравето на хората и едва ли не нашата нация се намира в това положение, само защото в заведенията се продава некачествена храна. Ето това разбирам аз. Това чувам, а това не е така. Това въобще не е така. Малко ми е крайно да се сравнява двете неща, защото ми абсолютно същото е за нас. Всеки път, разпространението всеки беше ясно, Министерство на здравеопазването, Министерство на замеделието, всички са насочени към ресторантьорския сектор. Защо? Не мога да ви разбера. Защото явно тук е най-добрият пиар, тук се отклонява вниманието от това, което Министерство на замеделието не е свършило. Ще отида и по-далеч. Тук се отклонява вниманието от това, че към господин Тахов има около 20 жалби за шефа на агенция по храни в град Бургас и област Бургас, който тормози хотелиерски и ресторантьорския бизнес, към който има заведени дела от ОЛАФ към този човек за корупция и така нататък. И не се обръща внимание на нищо друго. Сигурно, както казва и господина, има много повече неща, които трябва да се вкарат в тази наредба. Изважда се едно нещо, хвърля се една димка в пространството. Ето, вижте, ние правиме нещо. Всъщност правиме нищо, защото нито потребителите са поканени, окей, те са активни потребители, не държавен сектор, ние също не сме. Ние трябва да го изпълняваме. И апелирам за пореден път, някои институции, някои министерства си взеха поука и действат така. Когато правиш нещо, викай бранша, защото ние има какво да дадем на този закон със сигурност и най-вече сигурно в изпълнението му може да направим нещо, може да направим някакви онлайн връзки, нещо да дигитализираме вече 2024 година в тези институции с този бизнес, за да спре това идване на проверка. Що касае идването, те са задължени да дойдат на проверка, когато вие подадете сигнал. Друг е въпросът, че повечето министерства се разкарват за по сигнали, които не са действителни. И тъй като в България нямаме закон за подаване на сигнали, както е в чужбина, струва 20 евро, според мен това трябва да се въведе и в България. И когато разкараш една институция за нищо и се види, че на место няма никакъв проблем, а просто е конкуренцията е направила някакъв мизерия сигнал на... или някой потребител, на колегата, нали, който на умишлено само това прави по цял ден да пуска сигнали, това да следва някаква санкция. Иначе те нямат този ресурс, както казва господин, да минат 27 000 заведения, да вземат проби от тях. Както някакви казвам, аз трябва да отидат при... Като бранш или по-скоро? Ние очакваме да ни покани някой, за добре, да дойдем да кажем хора мисълта това... Мисълта ми към момента не разсъждавате над някакви протестни, не, по-сериозни не, такива... То всеки ден излиза нещо за... Добре, това... финални думи, господин... Трябва да спим на улица. Да, малко така по-комплексно също да се мисля. Ние отдавна говорим, не само заведенията са проблем. Проблем са ведомствените столове, училищата, столовете в училищата. Какво там казвате, изобщо не се проверява? Ами, те са абсолютно затворени. Затворени в смисъл, като завършен достъп. Възможност за проверяване. Нали, като възможност за проверяване. Тоест, има къде да се работи в тази... Имали сме скандали по темата, какво е до децата, между да, другото. Да, много пъти. Но въпросът е, че при нас има също доста сигнали. Няма как да ги проверим, защото знаете, че не може да влезете в кухнята на детската градина или училището. Така че... Мисля, че институциите могат, но... Могат, но... Институциите, да. Въпросът е, че те като неправителствена организация не могат. Да, но и институциите не могат. Нито РЗИ, нито агенция по храните. Те нямат ресурс да покрият в София. Се мисля, че не знам колко. Вие сте по-запознат. 20 човека са за София от ББХ. Да, но то е по-скоро въпроса в желанието, когато те... повече са всъщност в София. Какво но... казвате? При добра организация, желание, воля, би могло да се извърши проверка. Така, как ние намираме, когато търсиме? Знаем къде са вие проблемите. Вие периодично правите проверки, да, изследвания. Особено точно с млечните продукти. А при тях някакси не се получава. Добре, господа, имате пресечна точка, макар и като идея господин Иванов да каже, че е добра, имате пресечна точка, продукт, че не работи. Защо не говорим за местни продукти? О, това е много дълга тема за местните. Ще ви поканим отново, тя темата ще продължи. Аз се надявам следващия път, когато я коментираме, да е имало и вече среща конкретно между вас, господин Алибегов, като представител на бранша с Министерство надявам на замеделието. Защото това, което аз чета, което и вие сте прочели, на мен ми звучи като някаква бъдеща мярка, която ще бъде залегната в конкретната наредба. Коя е тя обаче, както говорихме, те първо ще видим и дали ще се допитат до вас като бранш. Ами хубаво е да се допитват, хубаво е да се правят такива изпълними мерки и проверяеми мерки.
Защото като възложиш някаква такава мярка, която нито, да, сигурно ние може да проверяваме, активните потребители могат да подкрепят, но от страна на държавата пак следва едно голямо нищо поради липса на най-вероятно на организация и ресурс. Държавата трябва да има контрол. Постоянно говорим така за това в различни ситуации, не само в този сектор. Благодаря ви още веднъж за отделеното време. А реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред. Ще си говорим за платежните правила за въвеждане на еврото. Ще въведат фиксирани такси при парични преводи. Изобщо как ще се променя ситуацията? Тепърва ще си говорим с икономистът Румен Галабинов и кредитния консултант Тихомир Тошев.